Дай едно морсо, че заберем. Нека изяде маса, да ще трябва и от тук и влага я трябва. Яде она сега. Си прави она и задима и вода. Дай я, дай я слободно. Не да лазеш, ти реков. Дай я слободно веднъж. Защо да не я дадеш? Не може нищо ти напред.